него SMS до Бакарди. Бакарди! Кой е Бакарди? Ром Бакарди! Лимон или бром? Червен! Бро! Ти си олигофрен, да знаеш. Ти представяш ли си твоя собственик колко и тъп? Не можеш. Кой? Той! Ония, втория! Той! Николай, какво ще кажеш ти? Няу! Нищо не казах. Кой е за тази, бе? Дръж го, бе, да има! Снимай внимателно, мене. Светкавц! Аз не съм Рик Светкавцата. Аз Петя. О, Боже! Ей, Светулко! Къде съм? Долу! Аз съм в долу! Я пред мене! Долу! Аз съм в долу! Ей, олигофренио! Чай, че му фана сърцето. Дай. Си щупих крака, бе, просак. Добре! Видал? Да ти го дам ли, бе? Мале! Притъж ли? Ще се правиш, бе, махай се. Ритни, бе, Николай, ритни, бе! Ето! Ей! Ей! Владо, ало. Моля? Какво? Николай, как ще коментираш досегашната постъпка на брат ми? А ти как ще коментираш неговия коментар? Кой коментар? Он е влял! Не си него! Него на коментара! Същия! Същия си той! Олигофрен, няма да пипам. Снимаш ли ме, бе? Не. Снимаме внимателно, защото вървя отрицателно. Какво говоря? Настъпвам си кръчола. Ще го снимя внимателно. Ти, гей, педера, Да, друг. къдак. Като... Ела, ще купуваме баници. Къде? От маргарин там? Не, отляво. Айде отивай от Вайланд. Европас гробе марке für Heisen Regen Drames Равсер. Разбрали? Рррррр. Я да видим сега Герди как е албой. Още малко се държим, пеш? Да. Ма ние сме трима. Ще го разбери. Пап, идиотът. Той спи, бе. Оня. Аз стига. Ти бахте нинджата, човек. Как ще стигнем, бе? Ай, звъни, бягаме. Боли ме, куро. А! Николай, Данчето е. Йорданка. Йорданка, бе! На лайна.